Длъжен съм да ви информирам за една нова ситуация, която е се разиграва около нашите лъвчета. Снощи в следобед, гледам телефона, може би около 14 или 14.30, ме потърси доктор Емил Славев, който е началник отдел здравеопазване на животните в областна дирекция безопасност на храните София. Та доктора първо в устно, а след това в писмен вид, с пратен мейл, ме информира, че господин кмет, моля за вашето становище. Община Разград уведомена ли е, че лъвчетата се намират в зоологическа градина град София? Второ, фондация Четири лапи желая да придвижи лъвчетата до Холандия. Трето, община Разград съгласна ли е лъвчетата да заминат за Холандия? Към това има заявление от фондация Четири лапи от дата 23 януари, в които те описани са паспортите на три лъва и уведомяват, да заявлението е до дирекцията, областта дирекция, до директора, че искат да изнесат лъвовите на 26 януари, т.е. в петък. Към това заявление има прикрепено и писмо, забележете, от 4 януари до Министерството на околната среда и водите, с което те питат относно необходими документи при пътуване на три екземпляра на територията на Европейския съюз. На 10 януари, т.е. една седмица след това, имат отговор вече за така, само последното изречение ще ви зачита. При пътуване на живота следва да се спазват всички ветеринарно-медицински изисквания за транспорт на живота на територията на Европейския съюз, издаване на трети документ и маркировка, които са в компетенциите на областна дирекция по безопасност на храните София. Ние сме подготвили отговор на доктор Славев. Първо информирали сме господин Ненчев, председател на Общинския съвет, така, за възникналата ситуация. Нашият отговор е следния. Първо, община Разград не е уведомена по никакъв начин, че лъвчетата Масут и Терес се намират в Общинско предприятие Зоологическа градина София. Второ, община Разград по никакъв начин не е уведомена, че фондация Четири лапи желая да придвижи лъвчетата до Холандия на 26 януари 2018 година. Трето, докато няма влязло в сила решение на Общински съвет Разград относно съдбата на лъвчетата, община Разград не може да изрази съгласие за тяхното заминаване в Холандия. Община Разград е собственик на лъвовите и не е давала своето съгласие да напуска територията на Република България. Собствеността на лъвчетата не е прехвърлена на фондацията и тя няма правно и фактическо основание да се разпорежда с тях. Искам да ви информирам, че съм подготвил жалба до районна прокуратура, с която информирам за тези действия на фондация Четири лапи. С оглед на гореизложеното, моля да се възложи извършване на предварителна проверка и ако се установят данни за извършване на престъпление, да се образува досъдебно производство и да се търси наказателна отговорност. В мене спонтанно възникват някои въпроси. Първо, фондацията дали изобщо имаше намерение да уведоми общината или общинския съвет?
Второ, случайно ли тези експресни действия са стартирани след като е прекратено делото пред административен съд Разград по жалбата на фондацията? Трето, такъв ли е бил начина за изнасяне в чужбина на такъв род екзотични животни? На следващото място, случвало ли се и преди по този ред, чрез индължителен заем да се заобикаля закона най-вероятно и диви животни да напускат страната? Следващия въпрос, който се появи в мене. Защо Министерството на околната среда и водите вече месец бави отговора на нашето писмо, дали и доколко центъра в Холандия отговаря на нашето и чуждото законодателство, а виждаме, че в рамките на няколко дни, на 6, отговаря на 4 лапи, че няма нужда от никакви документи, за да транспортират двете лъвчета и Асен извън България. Аз просто недоумявам, госпожо Георгиева, ако ние не бяхме получили тази информация, най-вероятно животни щяха да бъдат изнесени. И то от трета страна, която няма никакво отношение. Освен това, имаме заседание на Общинския съвет, което трябва да се проведе на първи... В петък. В което трябваше отново да се прегласува съдбата. Тоест, всъщност Общинския съвет и Община Разград, къде са в тая цялата работа? Какви сме ние? Някакви смешници ли? Безотговорни хора ли? Имаме определение вече на административния съд, което оставя без разглеждане жалбата им. И тези хора си правят каквото искат. До кога всъщност? До кога всъщност ние, общините, трябва да получаваме упреци от разни структури и организации, които не спазват законодателството в България? Колко време трябва да търпим такива изявления, обиди? Какво ли не беше, вие всички си спомняте, ако върнете малко назад лентата? Аз нямам какво да кажа повече. Благодаря ви, че бяхте тук.